Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичи. Калинка си изтърва слушалките. Но ние двамата с нея сме тук с една много важна мисия. Какво трябва да направим днес, Калинке? Да не си я карам. Не е това. Това не е рентабилно. Така е. Какво трябва да направим? Ще е проотимира. Аре, остават ни 6 нива. Правим ги за един епизод, нали? Така, сега. Трябва да оцелим жълтото. Стига! Да, дразни ме. Ако искаш да излезеш, ще спреш. What? Момент. Това кое е сега? Да, явно е. Това възможно ли е? Давай. Давай, мацка, можеш. Чакай сега, че е много трудно. Да не го прецакам. Това е много тъпа механика, в смисъл първият път беше интересно, след това стана яко тъпо, а? Нали? Да. Я трябва да скочиш долу. И трябва да ми отвориш синьото. Това как става? Момент, аз трябва да го таковам. I see now. Ма гледай, това ниво е супер дискриминативно, мъжът върши цялата работа. Жената си бара топките. Това ако не е модерен феминизъм, аз не знам какво е. Ако жената ти си кухня, значи е модерен феминизъм. Да. Феминистите са тъпи. Ако ти си феминист, напусни този канал. Това е антифеминистки канал. Уиляк за феминизма. Какво ти е проблема, бати задни? С феминизма ли? Няма идея как въобще е. Нямам проблем с феминизма, имам проблем с social justice warrior. Ще тук... Няма идея как да заплуди в началото. Тук е много клъч. Давай. А аз нямам повече какво да направя. Тук просто трябва да се качиш. Давай. Найс. Това беше изи. Ей. Ей плюс. Ей конспирация. Ей плюс. Не, просто зле. Ти си зле. Кармата ти го връща. Тебе чакахме. Тебе чакахме. Ау. Тебе чакахме, да. Сигурно съм. Не някой друг. Тебе чакахме. Някого друг игра. Това е много шумно. Ей, знаеш ли, че аз не съм такова звукът в момента. Възможно е до сега да не... Звука да ни е заглушавал, да. Аз мисля, че теб със сигурност те е заглушавал. Опа! То пак е супер силно. Това е от твоите слушалки, трябва да си ги намалиш. Добре, така ще е по-добре. Аре бе! Аре скочи! Аре мутни. Да не те псуваме тук. Ако умреш още един път те псуваме. А ти не се казва, че ще ме псуваш мен, така че всичко е наред. Нали така? Защото не съм зад. Моля! I call bullshit. Алеле, как те псуваме сега? Псуй. Скочи на края просто. И ти ще да умреш, няма гледай така. Нямаше да умреш. Напротив, погледни. Не. Искам в коментарите. Искам в коментарите да видя дали съм щял да умра или не. Естествено, погледайте къде му бяха краката, хора. Се подлъгвайте от... What? А-а, чакай, да това не може да се мине. Как се минава? Не вярвам на тази жена. Нищо. Минаваме го така. Да. Няма значение. Каквото е такова. Човек не е господар на съдбата си. Напротив. А, гледай обаче. Не! Оо, леле, ако мреш как да псуваме тук. Няма значение. Няма значение, че ще е си. Ама е лилава, аз харесвам. Лилава е, да. Трябва да си направим чалендж да минем всички с сите. Явно мога да се справим да минем с това да минем. О, фак. Да, те не ме хайпват. Нямам никаква идея какво трябва да направим. Прецаках нещо. Чакай. Аз не разбирам нищо. Така,
за да влезем, трябва да махнем жълтото, зеленото или лавото. Жълтото е тук. Значи, за да направим това нещо, това трябва да падне... What the fuck? Не, ето това виж. Покажи ми. Това е така. Там кой бъде прави? Това трябва да го... Чакай. Това трябва ли да се обърне? Не, чакай! Добре, стоя. Да, това ако го обърнеш ще стане, да. Да, бе, обърни го тогава. Трябва да го обърне. Долното ли? Да. Това ако го обърнем, няма да стане. Добре, окей. Ще стане. Да, бе, да. Ма горното или долното трябва да изсипем? Горното, да, защото тук ще таковаме това. Давай, обърни го. Ах, какво си, момиченце! Не, това трябва да обърнем, аз просто трябва да ти го паза. Да, сега ще го обърна. Леке. Аре, муфе, гей, поправим, ах, капака. Нали другото? Да, бе, ама, нали трябва мина? Давай сега, избутай го. Давай, избутай го се. Давай. Давай, ще се обърне. Добре, дай да пробваме пак. On point. Добре, ама стига си се подигравала. Добре, да, аз да го правя това. Ходи си там в кухнята. Да, изчакай да го обърна първо. Изчакай да изляза първо. Добре, аз ще го направя сам. Това трябваше да го избуташ, ама... Беше твърде заета да правиш сандвич. Как си тръгна, е така в някакъв? Ще си тръгнеш? Ти ли ще си тръгнеш, бе? Къде ще отида? Ай, бягай от тука, бе. Поди си у кухнята. Къде ще отида? Да, избутай го, чакай се. Значи им дом, нали? Бях забравил, да. Не става другото, е! Добре, правим го. Аре. Аз ли съм тъпле? Чакай, бе! Обърни го, трябва да обърнем. Ето, виж, аз не съм ретард към тебе, аз мога да си го обърнем веднага. Виж, само ти мога пореш тук. Да, трябва да обърнем това. Чакай, това перманентно ли го избута? Чакай сега! Да. Чакай. Въпрос няма как. Напротив, ето така, виж. Елегантно. Сега е това трябва да го изтъкова. Ходи си вземи диамант. Чакай, това трябва да го обърна. Да се завърти. Кое трябва да... Да бе, едното ще го бутнем, аз така си мисля. Така сега. Не! Трябва да ги събереш преди това ли? Бах! Нищо. Сито е нашия дом. Пусти ни, си няма да имаш това. Ще имаме. Да, бутни го това долу. Няма значение. Зелената. Кое трябва да цъкнем? Там трябва да отворим лято жълто. Кое е жълто? Не знам, победи, че има жълто. Това няма никаква логика нивото. Това ниво няма никаква логика. Чакай сега. Значи първото, което трябва да направим е, контролирайки тези врати, трябва да отидем да си вземем горните диаманти. Така че, скочи, бутам това. Чакай, аз какво да направя? Качи се горе. Това го завъртаме. Да. Чакай сега да го прекатура. Това... Така, сега ти си взимаш диамантите. Така. Чакай. Да бе, това ми е ясно как ще се отвори. Така, сега трябва да светнем другото. Чакай, аз трябва да си взема моя диамант. Той също... Той не е проблем, този диамант. Него мога да го вземеш когато си поискаш. Тъпни се от това да е. Спираш лазера. Така, сега аз отивам да си взема диамантите. Но основният ми въпрос е... Да. Това трябва да е, да. Което означава, че сега падам тука, не умирам. Стой! Това не го буташ, бе. Това ще ни трябва сега. Да, ще ни трябва за малко. Да. Напротив. Да, сега го буташ. Да, това ще ни трябва за малко. Да. А, така. Опа, чакай, че съм на такова. Давай сега. Абе!
stupid mate! Споко бе, споко, тялото ми беше само. Какво ти е тялото? И още нужда ми тяло. Да, ето това, което сега отпреча изтъкона. Напълно. О, ебати боговете! Ебати боговете! Аз съм най-големия бог. Добре, че сам си натъхва самочувствие, защото иначе... Глей, имаме... Леки топалки. Чувате ли, той ме заплашва? Не, я заплашвам, аз се изпълнявам заплахите. Аре, жена. Ти е подсиврила. Не се спре да циври това. Бутни синьото първо. Първо трябва ли лавото? Не, ти си. Да. Хоп, хоп, хоп. Ще спрежи да, що живе. Я избутай това на бялото. Путим, защото някъде е друга да отида. А така, бра. Аз да ти дам тон в живота. Да, не спри да го пи. Аз ти дам вдъхновение. Къде го видим, бе? Гледай се. Чакай. Ма не, бе, какъв е проблема? Да. Чакай сега, това аз трябва да го направя тук. Да, бе, така е споко. Да! Да! Чакай, просто не мога да скоча хубаво. Хоп. Не гледай се. Така, сега трябва да взема този диамант. Супер стрейф. Как аз съм поръка? Оу, шит! Обърках! Чакай, не, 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 трябва да ги разместим. Не, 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 не минават през тях. Трябва да го обърна. Чакай, стой! Не бе, знам как! Знам как! Ходи към лилавата ръчка. Ходи към лилавата ръчка. Давай. Директно към лилавата ръчка. Избутай го това тук, нали? И лилавата ръчка. Разбра го, не е толкова сложно. Така, първо избутвам това тук. Така, сега не пипай. Ходи събери някакви диаманти. Мин хуайал. После аз ще ги събера. Докато ти буташ цялата структура. Така. Уоо, чакай. Кое трябва да ти отворя? Чакай, мега стрейф джоба да направя. Ти хваща едното, аз хващам другото. Да, е това е. А, така. Какво? Е, там са невратите, ела. Качи се тука горе. На здраве, мацка. На здраве пак. Качвай се. Давай сега. Споко, бе. Аз няма ти дам повод да ме псуеш никога. То така е хубаво, хубаво. За тимбилдинг. Ооо, завършваме класно. Завършваме класно. О, да. Това са ми любимите нива. Не скачай. Това е това, да те можахме да минем. Така ли? О, аз не съм чел коментари. Това верно го играхме. Давай, скачай. Това, що не успяхме да го минем. 100% има нещо, което не сме видяли. Не стъпвай на това. Мога да се прецакаме. Абе, я чакай малко, бе. Я скача горе. Какъв е смисъл от това копче тогава? Мога прецакаш другия път. Не, няма смисъл от това копче. Сега, я го пусни. И се качи веднага. Дай, стъпи пак. В смисъл, при всяко положение... Я стой сега, не мърдай. Я, дръпни се. Я светни пак. Върни се, пусни го, да. Да бе, ти ми не подстигам, аз не... Да, това е въпроса. И аз стъпи на бутончето. Може би при мен има тако... Аха! Не. Това е пътя, да? Не, това е пътя, макар и си там. Я чакай. Напротив, пусни го. Това е, качи се, стъпи на това. Стъпи на бутона. Е, тука ни прецака вече. Опа. Добре, сега ще го измислим.
Добре, това е ултимата. Това е ултимата. Единият трябва да мине по алтернативен път. Мисля, че го разбрах. Така, мисля, че го разбрах. Окей, измисли го. Така, сега, качи се на това. Скочи на това. Ама скоча на това. Ама не, чакай, аз така не мога да се кача. Я чакай. Не мога да се кача догоре. Я давай. Затова аз трябва да мина първо. Така ли? Защото аз мога да си стигна до вратата. А ти не можеш. Аз просто някак да си стигна. Да. Затова аз трябва да мина отгоре по някакъв начин. Не, стой, сетих се! Добре, чакай. Сетих се. Сети ли се? 100%. Еми, да, мисля, че да. Това ти минаш път. Да, загрях. Опа, да. Да ти пусна. Е, сега ти пускам. Не, пускам ти. Е, сега. Чай. Ау, каква си слаба на тази игра! Аз ти пускам ти неща, ще това е метафора за живота. Мисля, че при нас е обратно. Ти ми пускаш, аз неща така е да. Basically, да. Няма време, пич, няма време. Така е. Аз странам от лага. Така, разбра го. Така ли? Да, ми не аз А, ти просто прескачаш това. Да. Ясно, добре, пускай. Така, давай, качи се горе. Аз трябва да набрасиш. Да, сега ти трябва да скочиш, ето... Дай, пусни го. Ето тук, давай. Слез долу. И скочи смело напред, давай. Давай. А, така. Давай. Оооо! О, минахме играта, матка! Сега почваме Fireboy Water Girl 3, тъй като няма да изиграме това. Пичи, благодарим ви, че ни преследвате в това приключение. Сега ще играем третия Fireboy Water Girl, започвайки от други ден. Това бяха 41 нива мъчение, разпределени в 8 епизода. Беше тежко, но за вас бяхме Калин Калинка и Преслав и Татрит Иванов. С тия си яла на камера, не е прилично, бате. Бате? И кажете на майките си, които казват, че сме много лоши заради това, че се целуваме. Да, даме, наистина, една майка си така и вика, как може да се целувате на камера? То наистина е много лошо това. Да, това е най-лошото. Директно сме фанали да се шибаме на камера и така, тук съм те сложил на масата и камерата си работи и така обхваща цялата маса, нали? Но това е, кофти родители, никой няма да се оправят. Деца, оправете си родителите. До скоро!